Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Европейските лидери постигнаха единодушно споразумение за бюджета на Европейския съюз от 1,8 трилиона евро и възстановителен пакет, който да действа през следващите 7 години. За първи път и достъпът до парите на европейските данъкоплатци е обвързан с зачитането на върховенството на закона. По тези теми ще говорим с заместник-председателя на Европейския парламент Клара Добрев, при това на чист български език. Това след малко. Сега вижте топ новините от деня, събрани от Фания Аронова. Европа трябва да съкрати вредните емисии от въглероден диоксид с 55% до 2030 година, спрямо нивата от 1990. За това се разбраха лидерите на страните от Евросъюза на срещата си в Брюксел. Преговорите продължиха и през нощта, заради съпротива на държавите, които използват много въглища. Председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен приветства решението, с което се отбелязва първата годишнина от Зеления пакт на общността. Целта е Европа да стане климатично неутрална до 2050. Член на шиитската групировка Хизбула получи доживотна присъда за участие в атентата през 2005 година, при който бяха убити бившият ливански премиер Рафик Харири и още 21 души. 57-годишният Салим Джамил Аяш се укрива и беше съден задочно от специалния трибунал за Ливан. Атаката е имала за цел да всее терор в страната и я е постигнала, каза съдията на трибунала. Други трима обвиняеми по делото бяха оправдани поради липса на достатъчно доказателства. Избраните за президент и вице-президент на Съединените щати Джо Байден и Камала Харис станаха личност на годината на списание Time. Двамата са отличени, задето са променили американската история и са показали, че силите на съпричастността надделяват над тези на разделението. Другите финалисти бяха действащият президент Доналд Тръмп, движението срещу расовото неравенство и доктор Антони Фаучи и медиците на първа линия в борбата с коронавируса. Джо Байден и Камала Харис символизират единството и многообразието в Съединените щати и желанието за помощ в толкова тежък период, пише главният редактор на Таймс. Нашият забележителен възстановителен пакет ще предвижи напред зеления дигиталния преход. Унгария и Полша също са съгласни с сделката, написа в Твитър председателя на Европейския съвет Шарл Мишел. Сега за европейския бюджет и особения случай Унгария ще разговаряме с госпожа Клара Добрев. Тя е заместник-председател на Европейския парламент, депутат опозиционно от Демократическа коалиция на Унгария, член на Прогресивния алианс на социалистите и демократите в Европейския парламент. Трябва да отбележим също, че Клара Добрев е потомствен политик по майчина линия, а баща й е българин и затова се съгласи да говорим на български. Здравейте, госпожо Добрев. Добър ден. Нека кажем първо, смятате ли, че вече наистина имаме споразумение за бюджета на Европейския съюз, защото политиците се поздравяваха с това и преди 6 месеца, през юли? Според мен да. Имаме бюджет. Естествено, парламента трябва още също да гласува следващата седмица, но както съм говорила и както виждам от моите приятели и другите членове на парламента, следващата седмица парламента ще гласува и тогава вие ще имате бюджет. И ние ще имаме бюджет на Европейския парламент. Да. Унгарският премиер Орбан обяви победа. Как Унгария, една от двете страни, които блокираха всъщност бюджета на Европейския съюз и възстановителния пакет, се съгласи да вдигне ветото? На какви компромиси се съгласиха и двете страни? Тук компромиси нямаше. Аз вече и преди един месец съм казала, че Орбан блафира, ако има такава дума в българския език. Това значи, че просто той няма нищо в собствените си ръце. Вчера каквото стана е фактически капитулация на унгарския и на полския премиер-министър. Те разбраха, че просто няма начин да се държат ветото, трябваше да го дигнат. И от другата страна, каквото е най-важно според мен за демократите в Европа, дали са християн-демократи или социал-демократи, зелени или либерални, но каквото е най-важно, че от 1 януари ще има
един механизъм, където може да проверим, че корупни правителства, правителства, които не съдържат правата на човека и институциите, няма да получават европейски пари. Според мен това е исторично. Да, всъщност, както вие казвате, Европа запазва връзката между евросредствата и върховенството на закона, но се твърди, че Полша и Унгария ще получат някакви гаранции, че регулациите ще се прилагат обективно. Изглежда като че те не вярват много на Европейския съюз. Еми, естествено, че тези ще се прилагат обективно, защото това беше и в началото. Вижте, културата на Европейския съюз е една култура на възпитана култура, където даваме възможности на тези, които може са, с които не сме на една и също мнение, да имат нещо в ръцете. Каквото Полша и Унгария премиерите получиха е една хартия от съвета, но каквото е важно, това е закона. Нито буквичка, нито запетайка в този закон не са изменили. То си е както парламента е гласувано. И какво това е най-важно, че по това отношение нямаше компромис. Че в този хартия има изречения, като няма нужда Унгария да приема мигранти. Никой не е казал, че има нужда да приема мигранти. Че в тази хартия е написано, че всичко ще бъде обективно. Всички искаха това да е обективен механизъм. Така че смятам, че това е наистина победа за всички демократи, но не е истинска победа на Орбан. Въпреки това, че естествено той пробва по някакъв начин да си спаси собственото си лице и собствената си политика. А защо се съгласи на това? На каква цена всъщност той все пак отстъпи пред германското председателство? Той точно разбра, че в Унгария той просто няма възможност да прави политика и собствената си политика да е базирана на антиевропейски лозунги. Унгария е една от най-проевропейските народи в Европа. Повече от 70% на хората искат един много по-силен европейски съюз. Това е най-високо в цяла Европа. Това значи, че даже и тези, които гласуват за Фидес, гласуват за Орбан, искат Европа. Затова той точно разбра, че няма начин с този вето той да събере гласове в къщи. Просто няма подкрепа от унгарския народ. И това се виждаше вече и преди месец или месец и половина. Да, всъщност любопитно е как тези новини, тези спорове с Брюксел отекваха в Унгария. Видяхме дори през последните дни боядисани в синьо паметници в Полша и Унгария в подкрепа на европейската идея. Дали това по някакъв начин ще се отрази на подкрепата за Виктор Орбан? Еми, вижте, тъкмо днеска, преди половин час съм получила най-новите рейтинги, където се вижда, че Фидес и Орбан бавно по бавно намаляват и опозицията, съдената опозиция си увеличава собствената си подкрепа. Сега, ако утре щяха да бъдат избори, тогава съединената или обединената опозиция ще печели избори. Но това не е само заради ветото, това е защото Орбан и правителството много лоша политика са правили в последните няколко месеца с COVID, как се казва на български, епидемия. Епидемията. Поради много причини. И Орбан чувства, че стана все по-слаб и по-слаб като политик, но естествено не мога да ви кажа, че в следващите една година, година и половина, докато изборите идват, какво ще измисли той още и какви нови закони ще въведе. Да, всъщност знаем, че премиерът предлага промени в изборното законодателство, така че опозицията практически да трябва да се обедини напълно, ако иска да влезе в парламента в изборите след две години. И това е една от причините, защо в рейтингите днеска обединената опозиция е по-силна, защото опозицията разбра. След 10 години за пръв път разбра, че трябва да се съединим силите. И сега от десно до ляво, зелени, либерални, социал-демократи, консервативни, заедно ще се подготвяме за изборите и това според мен ще ни даде много голяма сила. И голяма сила да върнем Унгария някъде на европейския път.
Да. Управляващите в Унгария видимо не споделят част от либералните виждания в Европейския съюз. Дори докато траяха споровете за бюджета, някои дипломати заговориха за възможност Полша и Унгария също да се разделят със съюза. Смятате ли, че е възможно или е твърде черна перспектива? Еми, според мен е естествено черна перспектива. Виждаме какво става с Брексита. Според мен е най-лошото решение, каквото една страна в Европейския съюз може да вземе, ако излезе от нашия съюз. Но точно за това капитулира вчера Орбан. Защото той разбра, че просто в Унгария няма начин да има подкрепа на тая политика. Ако той щеше да върви по пътя на вето, това значи, че Унгария бавно, но сигурно щеше да излезе от европейското общество. Това щеше да бъде край за Орбан и край за неговата власт. Подкрепа в Унгария само европейска политика има. Демократична европейска политика. А как вашата група, която е опозиционна практически, се бори за европейското присъствие на Унгария в Европейския парламент по отношение, примерно, на останалите параметри в бюджета на Европейския съюз, зелена сделка? Какви позиции защитавате? Еми, ние сме заедно с социал-демократите в една група тук в Европейския парламент, но в Унгария моята партия, Демократичната коалиция, е една от най-силните проевропейски партии. Ние сме най-силната опозиционна партия в този момент. Но ние сме много силна федералистическа партия. Ние се бориме за Съединените европейски щати. Това значи, че е една много по-силна, много по-ефективна Европа за бъдещето. И това, което в последните месеци в Европа стана с Next Generation, или тази нова генерация, или как си казваше този пакет за възстановителния пакет. Да. Да, за възстановяване. Това са и сега каквото също за демократичните сили за Европа. Това са стъпки, които вървиме бавно, но сигурно към една много по-федерална Европа. Моята партия, Демократичната коалиция, точно се бори за една по-федерална Европа. Госпожо Добрев, благодаря. Поздравявам ви за вашия чудесен български език. Кажете малко за нашите зрители на финала. Вие сте унгар евродепутат, но пък имате български корени. Какви са те? Да, баща ми, той вече почина, но баща ми беше българин и ние вкъщи говорихме български. Той за 36 години не успя да научи унгарски, което не е лесен език. Аз, естествено, за жалост, вече много съм забравила български език, но се радвам, ако имам възможност да говоря. Имате доста колеги български евродепутати, с тях може да се управнявате. Също благодаря ви много и ви желая весели коледни празници. Много ви благодаря. Довиждане. Довиждане. Компанията Walt Disney представя нови сериали с героите от Marvel и Междузвездни войни. През следващите години в стриминг платформата Disney Plus ще бъдат пуснати по 10 нови филма от двете поредици. Интересът към нея надмина очакванията и тя вече набрала близо 87 милиона абонати. Тласък за това даде успехът на сериала «Мандалорецът», в който бебето Йода стана най-любим герой. Новите проекти, освен филмите, включват и редица сериали. В тях се разказват за още около 25 000 години от историята на далечната галактика. И това беше всичко за днес и за тази седмица. Сега останете с Мира Добрева и България в 60 минути. Можете да бъдете винаги с нас онлайн. Желя ви хубава вечер и много хубави почивни дни. Довиждане!